Благодаря ви, че сте тук. Този път разредихме срещите. Обикновено на всеки 6 месеца, даже понякога и по-често правим тия срещи, защото за последните 3 години, 6-ти път ще има парламентарни избори. Мисля, че БСП, нашата листа, ще има много добър шанс този път. Понеже знам, ще ме питате веднага колко депутати ще вкарате, да ви отговоря предварително, минимум 2. Ще се постараем и за трети човек. Листата ни е много балансирана. Мен ме познавате, няма да се представям. Тодор Байчев го поставяте, няма да го представям. Областният лидер на БСП. Трети е господин Паруш Паручев, инженер. Един балансиран, олегнал човек с много опит и житейски премеждия, но най-вече в промишлената част. Четвърти в нашата листа е заместник-кмета на Созопол, доказан регион, крепост на БСП. Пети е нашият партиен секретар на Айтос, Милена Иванова, която е учител по английски език, познават я, предполагам, всички. Шести е заместник-кмета ни на... Не, Таня беше шеста. Таня Иванова също. След това е заместник-кмета на Средец и така нататък. И да, все пак и десетия в листата. Коалиционен партньор. Село Емитово се казва ППМ. Байчев сега ще ви каже и той няколко думи. Основното го казах, господин Кънев. Това, което мога да кажа, че по пътя към изборните резултати БСП Бургас ще се движи в скоростната лента, ще изпреварим определено. Друг е въпросът с колко и кого, но резултатите ще бъдат различни, мобилизирани са на максимум. Господин Байчев, не си ли притеснявате, че в вашата листа има още двама играчи, или картата на Ваня Григорова и Мая Манолова? Аз лично не съм притеснен, защото и тези играчи бих казал, че са достатъчно компрометирани и ако ще се сравняваме с тях, това говори, че се даваме лоша себеоценка на себе си. Като основен приоритет за Бургас, да нещо различно, какво ще бъде на тези избори? Има нещо различно. В момента преговаряме, както казах, и с непартийни организации. Това, което мога да кажа аз какво съм направил, съм се срещнал с Сдружението на таксиметровите шофьори, които ми донесоха вече един законопроект, който сме го прегледали, коментирахме го с господин Свиленски и той така каза, че мога да поема ангажимент да го защитавам този законопроект в Народното събрание. Така че имаме какво да дадем не само на Бургас, но бих казал на целия бранш, но тръгва от Бургас, подчертавам. За какво настояват? Само да кажа, те основно настояват за промяна по начина на регулиране на таксиметровия превоз, ценообразуването и паркирането. Нещо, което ще го кажа така, в Бургас не е както в другите градове.